Да ви прекъсна само. Има един проблем. PlayStation Pro идва без дисково устройство, това се закупва отделно. Ти как ще играеш? Не го обмислих. Значи е стеглим, значи. Това ти казвам, по-добре слима. Ама аре може още нещо, моля ти се. Ти трябва да си щастлив. Дори и за това да ти го подаря, трябва да си щастлив. Че ти да ми го подариш, аз като няма PlayStation кода го правя. Това на компютър може да се играе. Може на много неща. Добре, купуваме. Купувате го. Добре. Може ли едни гумички, само че са хлъзга? И Спайдермен, перфектно. Няма проблем, татко черти. Днеска така, утре мама. Не? Добре. Трябва да слушаш в училище. Айде, тате, Взимай я го. помагай, бе. Взимай го. Чао, чао. Мерси. Чао, чао. Да ти забравя да платиш, бе, тате. Таком това чак да ви кажа едно аз. Ама изчакайте, къде отивате?